Значи, аз ще ти пратя линка на приложението. След като го получиш, штракаш върху линка. Зареждате го. Излиза ти ето така. В зависимост от телефона, може да има малко разлика. След което отиваш на точките. Значи на този телефон са тук горе. На моя телефон, понеже това е на дъщеря ми, на моя телефон са ето тук долу разните му услуги и едни точки. Штракаш върху точките, примерно при мен е тук. Штракаш и търсиш добавяне към, примерно, начален екран. Тук излиза по този начин. Ето начален екран. Натискаш го и окей. На другия телефон може да пише добавяне. Ти пишеш добавяне. Аз защото направих няколко опита, за да го снимам. Затова сега ми дава по този начин. Но ти ще дадеш добавяне. Така. Сега го махам и отивам да видя дали се е появило на някои от страниците на телефона. Ето го. Ето това е иконката. Ето тази тук. Lock on, където пише. Натискаш върху нея и ти стартира приложението. Като ето тук потребителско име, това е районът ти. Ти си район Приморско. Цъкаш на стрелкичката да ти падне менюто и търсиш на П Приморско. Чай сега да видим къде е. Ето, Приморско. След което тук трябва да се запише паролата, за изтривам. Това е някаква друга. Ти ми каза 2030. Нали така прочетах. Трябва да е тук отметка, да се запомни паролата и пишеш влез. Обаче в случая ми дава, че нещо има грешно. Или са ти пратили грешна парола, или нещо в самото приложение не са го направили, нещо не е направено както трябва, има нещо грешно. Затова сега към този момент ти го снимам до тук. Вече когато получа яснота защо така се получава, ще го продължим.